Джестер Пауэр! Мозък, когато главата на свирките, ужас! Без латиница! Не, first person! Ох, това е толкова тъпо! Дето ни забавя! Вместо да се изхвърля като пълен нещастник с пълна газ, аз трябва да се спра! Лети, лети! Йоло! Леле, мале, аз къде отлетях, бе, брат? Ще каца върху него, не успях. Между кеглите, наляво, надясно. Леле, тук ако не се праса, ще бъде чудо. О, не се праса, хол, това е чудо. Къш, my friend. Първото място е мое. Между гумите. Няма, защото много е трудно. О, гумата ще да изпадне. Джестер ми е много бавен, някой ме настига, какво е това? А, не е монстра. Абе, той монстра го няма. What? То затова съм на първо място. Няма лошо. Леле, тесли, бе. What the fuck? Не виждам пътя. Добре. Ох, пак ли такова ще има, бе? Тия тунелчета са като за тия детските парзалки. А, добре, няма толкова много. Този пич обаче е плътно зад мен. Оле, буст! Опитах се да хвана абсолютно всички бушчета. Йоло! Колко време ще лета? Едно, две... А, бързо паднах. Но, добре. Там е финиша. My friend, стой далеч от мен. Ох, мишката ми се удря в... Ох, тука сега се спира. Дай, по-бързо, бе! Добре. Ох, някой е бутнал кегла тука. Трябва да го съдиме. Бута такова общинско имущество. Ако не падна никъде и не се бутна никъде, би трябвало без проблеми да съм на първо място. Проблемът е, че то пич май ще ми вземе от буст и ще ме изпревари накрая. Това, което аз го правя винаги. Така че трябва да съм много внимателен. Е, брат, ти си плътно зад мен. И, добре, тука нещо се забави. Ама пак си зад мен. Ох, тук аз се забавих. Бутни се, бе! Их, нямах толкова късмет. Охо! Второ място. Опа! Бай-бай! Добре, първото място е мое. Той сега, докато се разпалне, аз няма къде да се бутна, така че... Изи-пизи, първо място. Пусни LTS. LTS няма нужда. И, време за финишлайн! От всичките бушчета. Йоло! Мале, колко са високо. Играеш Pokemon Go. Не. Абе, what the fuck? Чайте да не ме изпрема тука. Не! Еми... Какво да ви кажа, освен бабай, мен? Някой даже гръмна. Добро ме това с мотора, ако имам възможност, надявам се. Като сте семейство в пакта, защо изгонихте членовете си? Изгонили сме само Хари. И то си има основателна причина. Казвам я за последен път. В последен момент той просто отрече, нали, една от причините, че в последен момент той отрече да дойде на фен срещата. И това беше, нали, главната причина. Една от главните причини. Защото
беше се съгласил, пък после се отказва. Но да не коментирам повече. Ти си най-якият ютубър. Не. PewDiePie, къде го слагаш? Монстър е, ти дойде и тука сега ще ми вземаш първата позиция. Сега ще ти кажа аз на тебе. Моя си е първата позиция, няма да ти я дам. И този пък полицай се прави. Е, брат, не ми падай. Не, бе! Ила тука, монстъра, ила. Фак. Опа! Леко се бутнах аз. What? И брат, това ще бъде напечена битка между нас двамата, а? Кой ще кажеш? Аха, стрелай, ще ми покажеш. На ти, на тебе, на! Тук вече и груби старахме, а? Така ли за едната позиция? Ииии! Бутнахте животно такова. Сорка мен. Без дисках беше, не беше нарочил. Кълна се. Аз неща не правя никога нарочно. Уоу, то спич откъде долетя, бе? Humans Life. Брат, и тебе ли искаш да те изкарам от играта, а? Леле, мале, та рампа. Първо място. Хора, сега не мога да гледам чата, защото гледайте какво става. Борим се за първото място. То е свещено. Абе, защо мотора ми така се изкривява, бе? Не! Ох, добре, успях да се задържа. Това няма да го правя повече тази гума. Леле. Айди, моторчи! Ох, още много чекпончета остават. Много дълго състезанието. 3 минути. Почти. Ето ги те спичове. Монстър отиде на трето място. Сорка монстър отново. Знам, че ще го гледаш това в тубата. Ади бе! Това край няма. Добре, там е. А, той е само на една обиколка! Bye bye, bitches!